19 януари 2026 година телевизия Телемедия започва нов етап в своето развитие. С ново име и нова визуална идентичност. Телемедия вече е Теленюз. Същият екип, същите ценности. Още по-ясен фокус върху новините и актуалните теми. От 19 януари програмата на Теленюз ще се излъчи в мрежата на Viva.com, което издига медията ни в ново, по-високо измерение. Нашите цели включват до средата на 2026 година Теленюз да има покритие в цяла България, а чрез сателит и в страните от Балканския полуостров. Благодарим на нашите зрители, читатели, партньори и контрагенти за доверието. Теленюз – новото име на информацията. Не знаете как да си изберете климатик? Посетете сайта Тасев Клима. Там ще намерите точна информация. Тя е базирана на дългогодишния опит на екипа на климатици Тасев в сферата на климатизацията и общуването им с хиляди доволни клиенти. Климатици Тасев е фирма, която се занимава с продажба, монтаж и ремонт на климатични системи за дома и офиса, изграждане на термопомпени системи за отопление и охлаждане, продажба и монтаж на хладилни камери. Стремят се да предоставят най-добрите възможности за своите клиенти. Телемедия разширява екипа си и търси млади и мотивирани хора на позициите оператори, монтажисти и репортери. Ако си готов да се потопиш в динамичния свят на новините и да създаваш съдържание, което достига до хиляди хора, това е идеалната възможност за теб. Стани част от нашия екип, изпрати своето CV и кратко мотивационно писмо на имейл news@telemedia.bg или се обади на телефон 0884 267626. Бъди един от нас. Заза Рентекар Пазарджик. Разполагаме с автомобили под наем, собствен автопарк, който включва над 65 автомобила. Заза Рентекар Пазарджик гарантира на своите клиенти качествено обслужване на конкурентни цени. Предлагаме автомобили от икономичен градски тип, среден и висок клас автомобили. 24 часа поддръжка при аварийни ситуации с нашите автомобили и предлагане на помощ за решението им. От нас ще получите автомобили под наем с гъвкави условия за ползване, без лимит на изминатите километри и възможност за шофиране на автомобила извън границите на Република България. Телефон за контакти 0886 919171 0876 919184. Заза Рентекар Пазарджик. Правилният избор за автомобили под наем. Най-голямата верига за черна и бяла техника в България, Техномаркет, ви очаква в Пазарджик на улица Христо Касап Велев номер 8. Тук ще откриете голямо разнообразие от уреди за дома, офиса и личното време на достъпни цени. Нашите консултанти са готови да ви помогнат да изберете най-добрия уред за вашите нужди. Възползвайте си от нашите услуги, които ще направят живота ви по-лесен, гъвкави опции за изплащане, допълнителни гаранции, безплатна доставка до дома във всички населени места и много други. Техномаркет Пазарджик, магазинът за техника в нашия град. Третият и последен проучвателен мандат за съставяне на кабинет